Здравейте всички! Аз съм Callbreaker и днес ще ви покажа модът за Minecraft ComputerCraft Tweaked за версия 1.20 на Forge ModLoader. Днес ще ви покажа как се инсталира мода и как се създават видовете компютри, как да инсталирате код, направен от други хора на тях, как да свържете два компютъра и да изпращате команди между тях, как да направите GPS сателит, който ви показва къде сте в света, и най-накрая, как да направите програма, която ви показва колко бързо се движите. Окей, нека да започнем. Първо отидете на files.minecraftforge.net. Оттам изберете версия 1.20.1 и изтеглете jar инсталатора за версия Latest. Когато се появи рекламата, изчакайте 5 секунди и кликнете Skip. Кликнете файла два пъти. Ще се отвори ето това прозорче. За да инсталирате Forge, кликнете на OK. Изчакайте докато Forge се компилира и инсталира. Отворете Minecraft Launcher. Автоматично ще се появи Forge инсталацията. Ако не се появи автоматично, проверете името на файла ви и сверете ето тази група числа с избраната ето тук. Нека видим как да изтеглим добавката към играта Minecraft ComputerCraft Tweaked от CurseForge, сайт за хостване на добавки към Minecraft. Отидете на страницата на мода, линк в описанието. Кликнете Files, изберете 1.20.1 ето тук и Forge ето тук. След това изтеглете версия преди 109, защото 109 премахва някои функции, които вече се смятат за ненужни, но се използват от някои програми, които ние ще използваме. Отворете File Explorer. След това пуснете визуализацията на скрити файлове ето така. Отидете в диск C. След това Users. Изберете папката с името на вашия потребител. Отворете AppData, roaming.minecraft. Създайте папка mods, ако вече няма такава, и сложете jar файла, който изтеглихме там. Заредете Minecraft и създайте нов свят на Creative Mode. За да работи всичко коректно, ще трябва да променим конфигурацията на мода ComputerCraft. След като сте създали вашия свят, отидете в .minecraft папката, Saves, изберете вашия свят, изберете Server Config и отворете ComputerCraft server.toml. Сложете още една нула ето тук, презаредете Minecraft и вашия свят. Инсталирахме добавката. Нека видим как да инсталираме код, създаден от други хора. А именно, ще видим как да инсталираме операционната система LevelOS, наподобяваща Windows 10. Първо отворете инвентар си с E. Вземете Advanced Computer. Сложете го на земята и го отворете с дясно копче. Компютърът ще заради CraftOS, операционната система, идваща с тези компютри по подразбиране. Има два начина да изтеглим код на тези компютри. С wget командата и линк към файла, която ще изтеглим файл от интернет, и pastebin.get, което тегли pastebin от сайтът pastebin.com. За да изтеглим LevelOS, ще използваме ето тази команда, използваща wget. След като напишете командата и кликнете Enter,
ще се рестартира компютъра и ще се отвори инсталатора. Кликнете Next. Прочетете лиценза. Кликнете I accept the license и след това отново кликнете Next. Изберете LevelOS Full и отново Next. Изчакайте докато инсталатора инсталира LevelOS на вашия компютър. Операционната система вече е инсталирана. Нека видим как да изпращаме съобщения между два компютъра. За да ни е по-лесно, вземете още един Advanced компютър и инсталирайте LevelOS на него. Сложете Ender модем на някоя страна на компютрите. Ender модемът е безжичен модем с почти безкрайна сила на сигнала и той ни позволява да изпращаме съобщения между няколко компютъра безжично. Включете компютрите, отворете магазина за приложения и изтеглете Consult. Consult е програма за обработка на Lua файлове за LevelOS. Когато се появи ето този прозорец, кликнете Yes. Отворете и на двата компютъра тази програма. Излезте от прозорчето на компютъра, вземете две табели и ги сложете върху компютрите. На едната табела напишете Server, а на другата Client. След като напишем кода за тези компютри, ще направим малка мрежова система. Но първо, нека ви обясня какво правят сървъра и клиента и каква е разликата между тях. В една мрежова система повечето пъти клиента е компютър, който се опитва да получи данни от сървъра. Да кажем, че искате да заредите google.com на вашия домашен компютър. В този случай той е клиент, а сървъра е компютъра в дата центрите на Google, които отговарят на вашият клиент компютър и му предоставят веб страницата, в този случай Google. В нашия случай, вместо веб страница, ще направим нещо по-просто. Ще изпращаме съобщения от сървъра към клиента. Първо, нека направим кодът на сървъра. Отидете на работният му плод и отворете командата Shell. Напишете командата ID. Така ще получите идентификационният номер на този компютър, който ще използваме, за да кажем на RedNet, технологията, която ще използваме за изпращане и получаване на съобщения, към кой компютър да ги прати. Всеки компютър има своя ID, а ако два компютъра имат едно и също ID, това е бъг на мода. Отидете в Consult. За да стартираме RedNet, напишете rednet.open, скоби, кавички, write. Ако модемът е отдясно спрямо екрана на компютъра, пишем right. Ако е наляво, пишем left. Ако е отгоре, пишем top. Тази команда ще отвори RedNet връзка, използвайки модема. След това ще направим безкрайен луп с while true do и на друг ред end. Между тези две команди ще напишем ID, запетая, message е равно на rednet.receive, скоби. Тази команда ще служа и ще записва ID-то на клиент компютъра, който ни изпраща съобщение в променливата ID и самото съобщение в променливата message. Принтираме ID-то и съобщението на екрана с командата print, кавички, ID, две точки, интервал, .id, кавичка, message, двоеточие, интервал, кавичка, message. Добавя стойността на променливата към текста. За да изпратим съобщение на клиента, напишете rednet.send ID, запетая, двойна кавичка, pong, удивителен знак, отново кавичка и затваряща скоба. Най-накрая сложете ID равно на null, за да не изпращаме съобщението безкрайно на клиента. Окей, написахме скрипта. Кликнете файл, след това Save. Ако се появи кутийка
За въвеждане на път напишете /server.lua в текстбокса. Това ще запише скрипта в началната папка на хард диска на този компютър и ще направи името на файла на server.lua. Кликнете отново файл и след това run файл. Ако програмата работи правилно, ще се появи ето това червено очертание около модема. Нека направим скрипта за клиента. Отворете консулт на компютъра клиент. Отново ще отворим Rednet с командата rednet.open и страната в скоби и кавички. При мен е отново right или дясно. Отдолу под тази команда ще напишем rednet.send кавички ID-то на компютър сервер, в моя случай 6 и в кавички съобщението, което ще изпратим. Аз ще използвам за този пример ping. За да може клиента да получи съобщението на сервера, напишете while true do ID запетая message е равно на rednet.receive print message. Отидете на компютъра сервер и изпълнете програмата, която написахте по-рано. След това запишете и изпълнете програмата на клиента. Погледнете отново сервера. Би трябвало да получите съобщението ping от клиента и pong от сервера. И ето, с тази концепция може да направите много други неща. Например, изстрелвачка на фойерверки с безжично активиране. Но оставям това на вас. Нека видим как да направим система, която измерва скоростта на играча. За тази цел ще ни трябва GPS сателит. Вземете компютър, не Advanced компютър, просто компютър и Ender модеми. Постройте GPS сателита по тази схема. Включете всеки компютър. На всеки компютър напишете edit.startup.lua. Излезте от прозореца на компютъра, като кликнете Escape. Кликнете F3. Координатите ви в света ще се появят ето тук. Застанете на един от компютрите. Отворете екрана на компютъра. Напишете shell.run, скоби, в тези скоби две двойни GPS host, първото число на координатите ви, в моя случай минус 188, второто число на координатите ви минус 1 и третото число на координатите ви. Запишете файла, изключете компютъра с ето този бутон и го включете отново. Ще се появи Opening Channel on Modem и страната на модемът ви. Ако това се появи, означава, че сте направили всичко правилно. Повторете тези стъпки на другите компютри. Нека направим програмата за измерване на скоростта. За да я направим, ще използваме библиотеките Grapher.lua и pixelboxlite.lua на 9551dev. Линк към GitHub репозиторията на тези библиотеки са в описанието. За този проект ще ни трябва Advanced Pocket Computer. Инсталирайте LevelOS и консулт на него. Първо ще напишем кодът, който ще изтегли библиотеките на 9551dev. Те са shell
wget.run wget и линка към Grafir, който е в описанието. След това напишете същата команда, но заменете линка за Grafir с линка за Pixelbox Lite. Grafir е библиотека за графически операции, а Pixelbox е библиотека за улесняване на тази по-горе спомената библиотека. Нека първо инициализираме Grafir. Това става с командата local Grafir е равно на require скоби, кавички, Grafir. Ще инициализираме Pixelbox с същата команда, но ще заменим Grafir с Pixelbox в require. Окей, готови сме с инициализирането на библиотеките. Нека настроим всички библиотеки. Напишете local box е равно на pixelbox.new term.current. Това прави кутия, в която ще слагаме графика, скоростта. След това напишете local graph е равно на grafir.new скоби box запетая colors.light gray запетая colors.black запетая true запетая кавички normal. Първият аргумент задава къде ще е графиката. Втория цвета на графиката, третия цвета на фона, дали да се появява и какъв тип графика е. Открих, че Normal работи най-добре в нашия случай. След това ще направим безкрайен цикъл с while, true, do и end. Напишете local a x запетая a y запетая a z е равно на gps.locate 5. За да намерим дистанцията, която сме изминали, ще използваме Питагоровата теорема в този код. Променливите, започващи с A, съдържат началните координати. os.sleep 5 ще изчака 5 секунди. Ако искате, може да намалите това число, но ще трябва да намалите по-надолу в кода. Local b x запетая b y запетая b z е равно на GPS locate 5 ще запази вторите координати след 5 секунди ходене. Ще намерим разликата от първото и второто, делтата, с local delta x е равно на ax минус bx. Local delta z е равно на a z минус b z. След това ще намерим изминатата дистанция, като използваме Питагоровата теорема с командата local distance е равно на mat.sqrt delta x стрелка нагоре 2 плюс делта z стрелка нагоре 2 скоба. mat.sqrt извършва операцията корен квадратен, а стрелка нагоре и числото след това показва степента. Както знаете, Питагоровата теорема е a на степен 2 плюс b на степен 2 е равно на c на степен 2. Т.е. тази функция следва формулата. Нека занулим променливите преди да изчислим отново всичко. За да го направим, напишете local a x е равно на new, local b x е равно на new, local b y е равно на new и катни докато не взема следващия лист. И така, кът.
Така. Добре, продължавай. Local A, Y равно на nil. Local A, Z равно на nil. Local B, Z равно на nil. За да изчислим скоростта, ще използваме формулата за скорост V е равно на S делено на T. Тук ще го направим с командата local speed е равно на distance делено на 5,5. 5,5 е времето, защото ни отнема 5,5 секунди да изчислим скоростта. Ако променихте числото за чакане по-горе, променете го и тук. Нека направим графиката и показването на скоростта като число. За да направим терминала черен и текста бял, ще използваме term.set background color colors.black за фона и term.set text color colors.white за текста. Да направим самата графика, напишете graph, add speed, което добавя в данните на графиката новата скорост, и graph push, което слага данните на графиката окончателно, и box, render, което пречертава графиката. За да ресетнем настройките на екрана, за да няма бъгове и за да напишем скоростта върху екрана, използваме term.set cursor pos 1,1 term.set background color colors white term.set text color colors black print двойни кавички current speed двоеточие speed отново двойна кавичка second кавичка скоба. Запишете програмата на /speed.lua. Изпълнете програмата през терминала, не през консолата. Ще сетим ли нещо така? Ahix a new value. Какво пак съм опъркал сега? Ако се появи това съобщение, може би сте забравили да сложите модем на Pocket компютъра. За да сложите модем, сложете Crafting Table на земята, сложете в центъра Pocket компютърът ви и отгоре Ender модемът. Включете отново Pocket компютъра и тествайте кода си, като го отворите отново през терминала, а не през консолата. Както виждате, програмата работи. Ще променя времето за чакане, за да ви демонстрирам по-добре как работи. Направих програмата да се изпълнява всяка една секунда. Както виждате, всичко работи и скоростта се измерва. Окей, готови сме с всичко. Надявам се, че е полезно и ви хареса. Ако това е така, моля поставете лайк и се абонирайте за каналът ми. Ето ги източниците. До следващото приключение в програмирането.